Пореден шпионски скандал. Страната ни обяви руски военен аташе за персона нон град. Как реагираха посолствата на Русия, Съединените щати и Великобритания? Всичко по темата след малко в новините. Вижте и другите теми от деня. Въоръжен обир на инкасо автомобил в Перник. Предполага се, че откраднатата сума е 1 милион лева. Кристиян Николов, причинил смъртта на Милен Цветков, отива на съд 8 месеца след катастрофата. Вина го, да, разбира се. Всички го виним. Очаквате ли това да се прибереете Коледа? Прокуратурата за аудиозаписите с гласкато на премиера Борисов. Няма данни за извършено престъпление. Възможност от днес за издаване на електронни рецепти, които автоматично да стигат до аптеките. Те обаче още не са подготвени. Няма как да издам електронна рецепта, тъй като няма кой да изпълни. Хитър крадец, представял се за пациент, който има нужда от помощ, обрал телефони и ценности от COVID отделение и спешен кабинет. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте на 18 декември, петък. Аз съм Даниил Михайлов. Въоръжен грабеж на инкасо автомобил в Перник. Открадната е голяма сума пари. По непотвърдена информация става дума за 1 милион лева. Йоана Миланова е на място. Йоана, добър вечер. Какво се знае до момента за обира? Добър вечер. Намирам се в пернишкия квартал Могиличе, където е извършено престъплението. Сигнала за него е подаден минути преди 16 часа. Сега ще ви покажем. Тук на място все още е инкасо автомобила, който е бил нападнат от 4 въоръжени мъже. Все още се изяснява какви са били оръжията, но те не са използвани. Нападателите са се оттеглили джип и все още се издирват. Двама пък са били охранителите на автомобила, а от полицията съобщиха, че те не са пострадали сериозно. Вероятно, обирът е бил извършен много бързо, много тихо, защото от служители в магазина, който се намира в непосредствена близост до местопрестъплението, преди броени минути ни съобщиха, че не са чули абсолютно нищо. Но каква е официалната информация от полицията и прокуратурата? Вижте. Около 15.46 през национална система 112 в дежурната природа МВР Перник постъпи сигнал за извършен грабеж в района на енергоразпределение Перник, който се намира в квартал Могиличе. Незабавно са извършени заградителни мероприятия и се предприеха оперативно-издирвателни мероприятия. Към настоящия момент продължават оперативно-издирвателните мероприятия и процесуалните действия. Твърди се, че отнетата сума е около 1 милион лева. Разбира се, това ще се изяснява към един по-следващ етап. И това е наистина доказателство от скъдни. Работи се по всички възможни версии. Образовано досъдебно производство, тъй като в момента процесуални действия, те се извършват наред с оперативно-издирвателните. За грабеж. Както разбрахте, работи се по всички възможни версии. Проверява се и дали е допусната грешка в охранителната дейност. Тук на място продължават следствените действия. Преди около час беше увеличен ограничителния периметър. Йоана, благодарим ти. Йоана Миланова с информация за дръзкия обир в Перник. И малко ретроспекция от Марина сега. Няколко са големите инкасо обира през последните години. През юни 2012 година в Пловдив Георги Енев, известен като Жоро Милионера, задигна 1,5 милиона лева от инкасо кола, която сам е карал. Той се предаде 10 дни след обира. През септември 2017 трима мъже обраха инкасо кола с близо 400 000 лева в столичния квартал Овча купел, след като заплашиха охранителите на бронирания автомобил. През март 2018 четирима души
извършиха обир на инкасо автомобил в Плевен с над 400 000 лева. Другото от деня, прокуратурата е отказала да образува досъдебно производство за разпространените аудиозаписи с разговори, на които се чува глас, приличащ на този на премиера Бойко Борисов. Причината – липса на данни за извършени престъпления. Ирина Цонева с подробностите. Добър вечер. Прокурорската преписка беше образувана по сигнали на Христо Иванов. От държавното обвинение съобщават, че освен премиера Бойко Борисов са били разпитани също бившият главен прокурор Сотир Цацаров, настоящият Иван Гешев и бившият финансов министър Владислав Горанов. Установено е, че в тяхно присъствие министър-председателят не е водил разговори по телефона с премиерите на Бавария, Полша и Унгария. Не са установени данни премиерът да е оказвал въздействие върху дейността на Агенцията за държавна финансова инспекция и на Комисията за финансов надзор. Не е установено също Бойко Борисов да е оказвал въздействие и по разследването срещу бившия депутат от ГЕРБ Александър Манолев. Няма данни министър-председателят да се е разпореждал и за проверка спрямо Елена Йончева и свързани с нея лица във връзка с усвояването на средства от Евросъюза по оперативни програми. По отношение на твърденията в сигнала за коментар по адрес на председателя на Народното събрание, не са установени данни за извършено престъпление. В заключение от специализираната прокуратура съобщават, че след анализ на събраните в хода на проверката материали, наблюдаващият прокурор е достигнал до извод за липсата на достатъчно данни, въз основа на които може да се направи основателно предположение за осъществен състав на престъпление от общ характер. По тези причини специализираната прокуратура е отказала да образува досъдебно производство. Информация на Ирина Цонева. А по повод на заключенията на държавното обвинение, съпредседателят на Демократична България Христо Иванов поиска прокуратурата да публикува всички материали по проверката за записите на Борисов. Отново шпионски скандал. България обяви пореден руски дипломат за персона нон грата. Дипломатът е военен аташе, съобщиха от руското посолство. Според разследване на прокуратурата, дипломатът е събирал информация, представляваща държавна тайна, с цел да бъде предадена на военното разузнаване в Москва. Александър Марков по темата. Здравей! Здравейте, това е поредният шпионски скандал, свързан с дейността на руски дипломати у нас през последните две години. От Министерството на външните работи съобщиха, че на заместник ръководителя на руското посолство у нас е връчена нота, с която дипломат от мисията е обявен за персона нон грата и му е даден 72 часа срок да напусне България. Причината е, че въпросният дипломат е събирал информация, представляваща държавна тайна. Това е установила прокуратурата в рамките на досъдебно производство. Според източници на посвета у нас става въпрос за полковник Василий Сазанович. От държавното обвинение съобщиха, че досъдебното производство по сигнал на ДАНС, руския гражданин е събирал информация, която е предоставил на чужда държава, която пък е престъпление по наказателния кодекс. За 3 години руски дипломат е събирал всъщност военна информация, в това число за броя на американските военни разполагани на територията на България по време на учения. Той е предавал информацията на руското военно разузнаване в Москва, като е влязъл в контакт с българин, който е имал достъп до класифицираната информация и на когото е обещавал и предоставена финансова облага. От руското посолство отговориха, че обявление за персона нон грата е военен аташе и че безоснователното му експулсиране не спомага за развитие на диалога между двете страни във военната сфера, както и за укрепване на стабилността в Черноморския регион. Руската страна си запазва правото за ответни мерки. В съобщение американското посолство посочва, че Съединените американски щати подкрепят усилията на България да защитава своя суверенитет и сигурност, включително и днешното съобщение за експулсиране на служител на руското посолство заради шпионаж. През последните седмици и месеци, посочват съобщението от американското посолство, сме свидетели на твърде много примери на агресивни действия от страна на руски служители, от шпионаж в България до отравяне на опоненти както в своята собствена страна, така и в чужбина. България е силен съюзник и партньор в НАТО и има неотменно право да защитава своя суверенитет. Съобщение ми от посолството на Великобритания у нас, България е близък партньор и важен съюзник в НАТО, посочва там. Тя има правото да разследва незаконно външно вмешателство, което подрива суверенитета. И това е втория за годината скандал, свързан с дейността на руската разузнавателна мрежа в България. В края на януари двама руски дипломати отново бяха изгонени след информация на Държавна агенция национална сигурност, че са се опитали да се доберат до информация, представляваща държавна тайна.
8 месеца след смъртта на Милен Цветков, Кристиян Николов, който помете колата на журналиста, отива на съд. Прокуратурата днес внесе обвинителния акт за катастрофата. Темата следи Иво Никодимов. Добър вечер, Иво. Защо е важно обвинителният акт да бъде внесен сега? Добър вечер, защото ако днес не беше внесен обвинителен акт, най-късно в понеделник Кристиян Николов трябваше да напусне ареста според закона. Ако не е внесен обвинителен акт, в рамките на 8 месеца обвиняемо лице не може да бъде задържано с мярка за неотклонение задържане под стража. Днес за първи път говориха и едни от най-близките хора на Кристиян. Срещнахме се с неговата баба, която твърди, за която се твърди, че е отгледала момчето. Вина го, да, разбира се. Всички го виним. Очаквахте ли да се прибере за Коледа? Ами нямам представа как стоят нещата в съда. С тези думи ни посрещна бабата на Кристиян Николов в деня, в който младият мъж е предаден на съд. И само два дни преди да изтече максималният срок, в който Кристиян може да бъде държан в ареста, без да е внесен обвинителен акт срещу него. Пред Темида Николов ще отговаря за умишлено причинена катастрофа, довела до смъртта на Милен Цветков. Кристиян Николов е управлявал моторното превозно средство след употреба на три вида наркотици, амфетамин, кокаин и тетрахидроканабинол. Според обвинението, случаят е квалифициран като особено тежък, защото освен под влиянието на коктейл от наркотици, Николов е управлявал мощния си джип с 99 км в час, което е два пъти над разрешената скорост. Не е направил опит да спре и е застрашил живота на много пешеходци, които в този момент са пресичали пред автомобила на Милен Цветков. Всички експертизи, които бяха необходими, бяха назначени, извършени и приобщени към материалите по досъдебното производство. Въз основа на тях са повдигнати обвиненията, въз основа на тях е изготвен обвинителният акт. Всички материали са предявени на пострадалите лица и на Кристиян Николов. Ако бъде признат за виновен, Кристиян Николов може да получи присъда от 15 до 20 години или до животен затвор. Знам, че е направил беля и ще си излиши присъдата и толкова. Друго очаквате ли да кажа аз? До момента Кристиян няколко пъти иска да излезе от ареста, но съдът отказва да го пусне с аргумента, че ако е на свобода, може да извърши друго престъпление, както и да се укрие. Сега се очаква Софийският градски съд да насрочи разпоредително заседание по делото. От прокуратурата подчертаха, че ще бъдат безкомпромисни към шофьорите, които сядат зад вулана след употреба на алкохол или наркотици и причиняват катастрофи. Стана ясно, че 40-годишна жена е задържана заради това, че в рамките на вчерашния ден пияна зад вулана на мощния си джип е причинила катастрофа, при която е загинал водач на друг автомобил, а дете е в болница в тежко състояние. Иво Никодимов, благодаря. А двамата младежи във Велико Търново, които във вторник стреляха от колата си с газов пистолет, са освободени след 24-часов престой в полицията. За шофьора на колата беше установено, че е карал под въздействието на коктейл от наркотици. Двамата бяха задържани преди да направят тежка катастрофа или друго престъпление, тъй като видимо били неадекватни. Сега за един продължаващ дебат ще има ли прокурор, който да разследва главния? С 100 гласа за и 48 против парламентът прие на първочетене предложението на управляващите да се въведе фигурата на прокурор, който да разследва главния прокурор. Дебатът в залата беше само между ГЕРБ и БСП, които се обявиха против предложението. Управляващите от ГЕРБ мотивираха предложението си за прокурор, който да разследва сигнали за престъпления срещу главния прокурор с доклада на Европейската комисия, препоръките на Съвета на Европа, решенията по дела срещу България на Европейския съд по правата на човека и становища на Венецианската комисия. Възнамеряваме този законопроект да стане факт до края на мандата на това Народно събрание и да стартира, разбира се, процедурата за избор на такъв кандидат. Че ние ще направим необходимото и възможното да бъдат приети тези промени, защото по този начин ще отговорим както на обществените очаквания, така и на очакванията на нашите европейски партньори. Предлагат кандидатурата на този прокурор да се издига от поне 6 членове на прокурорската колегия и да се избира с обикновено мнозинство от пленума на Висшия съдебен съвет. Това, което ни притеснява, е начина, по който се предлага да бъде избран този разследващ прокурор. Между първо и второ четене
ще направим предложение. Общото събрание на прокуратурата трябва да излъчи разследващия прокурор. От БСП се обявиха против с мотива, че след решението на Конституционния съд всеки действащ прокурор може да разследва сигнали за престъпления, извършени от обвинител номер едно. Как си представяте съществуването на главния прокурор и на неговия супервайзор, както удачно се изрази уважавания колега Явор Нотев в правна комисия? На главния прокурор и на неговия вариант бис, на неговото алтер-его. Не знам как си го представяте. Единия ще гони, другия ще бяга, единия ще рови, другия ще крие или двамата ще дадат един срещу друг, като в уестърн ще гледат в очите и ще чудат кой пръв ще посегне към наказателния кодекс. Но има много по-ясно и лесно решение. Става дума за промени в наказателно-процесуалния кодекс, за които съм ви говорил многократно, за които сме ви обяснявали и предлагали многократно и които ще позволят отказа от образуване на производство да бъде контролиран от съответния съд. Шефката на правната комисия контрира, че първо предложението на БСП вече е получило отрицателни становища както от прокуратурата, така и от Върховния касационен съд. Освен това, според Анна Александрова, то противоречи и на Конституцията. С предложението, което правите във вашия наказателно-процесуален кодекс, вие отнемате функцията на прокуратурата, т.е. съдът искате да изземе обвинителните функции на прокурора. Управляващите ще поискат оценка на законопроекта от Венецианската комисия и след това ще го предложат за обсъждане на второ четене. Здравна тема сега. 15 години след обещанието за електронно здравеопазване, краят на хартиените рецепти на лекарства вече се вижда. От днес рецептите могат да се издават по електронен път и да стигат автоматично до всички аптеки в страната. Те обаче, оказва се, все още не са подготвени. Защо? Отговорите сега от Татяна Йорданова, която следи темата. Добър вечер. Здравейте, нека първо да кажем каква е моментната снимка. Над 50 са големите аптечни вериги в страната. От тях над 5 могат да издават, да приемат такива електронни рецепти, т.е. остава голям процент на аптеките, които все още работят само с хартиени рецепти. От Министерството на здравеопазването обясниха, че те са изпълнили своя ангажимент, създали са системата, която е нужна, за да проработят тези електронни рецепти, но зависи от аптеките да въведат софтуер, чрез който електронните рецепти да стигат до тях. Така че, както и при електронните направления, и този път проблемът е по-скоро технически, а Здравното министерство не дава срок кога той да бъде решен. И нещо важно, което трябва да се уточни, въвеждането на тези електронни рецепти по никакъв начин не изключва и не заменя посещението при личния лекар. Тоест, такова изключение може да се прави само за пациенти, които са с коронавирус. Те могат да получат електронната рецепта по телефона, да получат номера и така да отидат или някой вместо тях да отиде до аптеката, но повече по темата за електронните рецепти вижте сега. След 15 години чакане на електронно здравеопазване, днес държавата обяви старта на електронните рецепти. Това, което ние сме направили, е да дадем ключа към възможността да има електронна рецепта. Тя дава информация, яснота, прозрачност. И улеснение и за лекари, и за пациенти. Лекарят изписва лекарствата, а системата генерира код. И ни е върнала номер на системата с отметка, че е активна. Т.е. тя все още не е изпълнена от аптеката. На някои места личните лекари вече изпратиха до аптеките електронни рецепти. Така, ето рецептата вече е изписана. И аптеките ги приеха. На други обаче, като например в Пловдив, лекарите са готови да издадат електронна рецепта, но няма до кого. Към момента няма в Пловдив аптека, която да изпълнява електронни рецепти. И за това няма как да издам електронна рецепта, тъй като няма кой да я изпълни. И в Русе положението е същото. В момента няма нито софтуер изготвен, нито някой по някакъв начин ни е предупредил за това нещо. Ние не искаме да създаваме смут в системата. Искаме да дадем необходимия период от време всички да настроят своите системи по начин, по който се изисква, за да работят единствено и само по електронен път. До тогава между аптеките, които могат и тези, които не могат да работят с електронни рецепти, ще има една разлика. Този стикер на входа, който ще показва, че вече участват в електронното здравеопазване.
Друго важно от здравните новини днес е, че официално срокът на въведените мерки се удължава до 31 януари. Това казва последната заповед на здравния министър. Днес той издаде и друга заповед, с която забрани от България да се изнасят лекарства, които се използват за лечение на хора заразени с COVID-19. Освен това, от изказването на здравния министър в Народното събрание става ясно, че се очаква в понеделник бързите антигенни тестове да се приравнят към PCR тестовете, което означава, че те вече официално ще влизат в статистиката. Благодарим ти, Татяна Йорданова, за бъдещето пред електронното здравеопазване у нас и здравеопазването по принцип. И актуалните данни за разпространението на COVID-19. 2042 заразени от малко повече от 6800 направени PCR теста, което означава, че близо 30% от тях са положителни. Над 3200 души са излекуваните. Към картината в страната, във Варна, тежко болните пациенти с COVID-19 се увеличават, а свободните легла за интензивно лечение вече ги няма. Това заявиха от областния кризисен щаб. Варна е поредният град, в който днес беше доставен фризер за съхранение на ваксините срещу коронавируса. Повече по темата сега от Нивелина Няголова. Въпреки че болниците във Варна увеличиха леглата си за пациенти с COVID-19 с 5%, към днешна дата вече нямаше свободни легла за най-тежките случаи. От болниците обаче обясниха, че в късния следобед са започнали разкриването на допълнителни легла за интензивно лечение и до няколко часа във Варна ще има още 16 легла за тежките случаи. От областния кризисен щаб обясниха, че списъците на медиците, които работят на първа линия и желаят да бъдат вакцинирани, вече са готови и в момента се уточнява как точно ще се случи вакцинацията. Вижте още в репортажа. В фризера ще се съхраняват флаконите с ваксините за цяла Североизточна България. Ваксините пристигат точно на Коледа, така че спокойно от началото на яри от 4 започваме вакцинирането. Апела ми към всички болници е да се направят организация за ваксините. Всеки един от управителите на болниците може да спокойно да се вакцинира служителите. 2300 са варненските медици на първа линия, които са изявили желание да бъдат вакцинирани. Поставянето на една ваксина отнема около 15 минути и от областния кризисен щаб се надяват до края на януари да приключат с вакцинирането на работещите на първа линия. След това идва ред на всички останали. В ДКЦ-та ще бъдат разкрити, както и във всяка една от болниците. В момента разговаряме с РЗИ за удобно помещение и на територията на РЗИ да се правят ваксини. При нужда кабинетите за вакцинация ще работят и в почивните дни, за да се имунизират всички желаещи. А в Бургас започна мащабна дезинфекция с аерозол на всички обществени места. Мярката идва след като морския град се нареди на първо място по брой заразени с COVID-19. С приоритет се обработват пешеходните зони, автобусните спирки и пространствата около болниците. Още от Давид Сокнаров. Мащабната дезинфекция в Бургас започна със специални машини. Екипи на дезинфекционната станция в морския град обикалят пространствата, където се струпват най-много хора. През нощта се обработват главните пешеходни улици, а през деня – крайните квартали. С този джойстик ще управлява. Това са които ръчки за управление. Машината може да се движи наляво, надясно. Има автоматичен режим, който е нагоре-надолу. Пръскането става с аерозол, в който е разтворен дезинфектант. Веществото не е опасно за хора и животни. Дезинфектант. Широко спектър, значи бактерицидно, фунгицидно, основно за коронавирус. В някои части на бургаският квартал Меден Рудник хората не спазват дистанция помежду си. Събират се на големи групи и повечето не носят маски, но са доволни от дезинфекцията. Благодарим за това, че идвате да преди за това COVID-19 чистота да има за квартал на Меден Рудник. Този тип дезинфекция е нов метод. За разлика от стандартното пръскане, което се е използвало до сега, новите машини обработват голяма площ с изразходване на по-малко количество препарат. С едно зареждане на резервуара около 300 литра се обработват над 30 декара територия. И високо ефективен към бактерии и вируси. Дезинфекцията в Бургас ще продължи до 23 декември. Промени в закона за извънредното положение дават право на министри и областни управители да опростят или намалят наемите на спрели бизнеси, които ползват общински или държавни имоти. Мярката ще важи и за времето на извънредното положение и 2 месеца след него.
Депутатите решиха още с цел запазване на работни места за безвъзмездна помощ да могат да кандидатстват и фирмите, които имат наложени наказания по Кодекса на труда. Народното събрание одобри закупуването на 2 милиона ваксини от фармацевтичната компания Janssen, както и на ваксините CureVac и Moderna. Здравният министър увери, че готвят сериозна разяснителна кампания за ваксините без премълчаване на информация. Министерството на здравеопазването няма да се превръща в търговски дистрибутор на ваксини, нито ще провежда кампания да убеждава българските граждани за точно определен продукт. Напротив, ние ще обясним на гражданите, че ваксинирането е пътят към спасението и пътят към прегръдките, ако щете, към нормалните човешки отношения. Цените на ваксините, договорени за европейския пазар, са конфиденциални и не могат да бъдат оповестявани, обяви Европейската комисия днес. Това стана след като белгийски държавен секретар публикува вчера в Твитър цените на 6 ваксини, договорени досега от Брюксел. Малко след това твитът беше изтрит, но изтичането на поверителна информация предизвика остри реакции, още от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова. Белгийският държавен секретар по бюджета Ева де Блекер публикува в Твитър информация за количествата на ваксините, които Белгия е договорила за тази година и цените им. От таблицата става ясно, че цените за една доза при различните фирми варират от евро и 78 цента до 18 долара, като най-евтина е ваксината на AstraZeneca, а най-скъпа тази на Moderna. Първата ваксина, която се очаква да получи зелена светлина за употреба в Евросъюза, тази на Pfizer и BioNTech, струва 12 евро за доза. Бързо след публикуването на информацията, тя беше свалена от Twitter. От Европейската комисия обясниха днес, че ако в договорите с фирмите нямаше клауза за конфиденциалност, нямаше да има и договори. Без всякакви съмнения, фармацевтичните компании имат интерес от тази конфиденциалност, защото тя засяга чувствителна бизнес информация. Но това е и в интерес на обществото, в интерес на преговарящите, на Еврокомисията, на държавите членки и на европейските граждани. Ако цялата тази чувствителна информация беше публична, това би отслабило позициите на преговарящите. От Еврокомисията се опасяват, че изтичането на информация за цените, договорени досега, може да се отрази и на бъдещи преговори с други компании. Те не се ангажират и с позиция, защо цените на ваксините на различните фармацевтични фирми са толкова различни. От Pfizer в Белгия също потвърдиха, че цените са конфиденциални и отказаха друг коментар. От COVID почина депутатът Валентин Касабов от парламентарната група на Обединените патриоти. Валентин Касабов беше депутат в последните два парламента. Той е сред учредителите на Националния фронт за спасение на България и заместник-председател на формацията. Парламентът почете с минута мълчание. Паметта му. Касабов е от точно този възрожденски тип патриоти, истински патриоти. Хора смели, хора борци. Той си беше мъжкар от всякъде. Аз мисля, че България загуби истински патриот в негово лице. Истински съратник, приятел, смел човек. С него не една битка сме водили. И поредна абсурдна ситуация у нас. Полицията в Пловдив залови крадец на мобилни телефони и ценности от COVID отделение и спешен кабинет. 25-годишният мъж се представил за пациент, който има нужда от помощ. Сред потърпевшите е доктор Йордан Кирев, който работи на първа линия. В края на едно от нощните си дежурства в спешния кабинет на ДКЦ 1, доктор Йордан Кирев установява, че липсват якито, мобилния телефон и парите от портфела му. Извадил парите и ми оставил портфела. Къде са джентълмен? Почувствах се зле. Не е точно обиден, просто разочарован от хората. Колеги на потърпевшия лекар разказва, че случката се е разиграла около полунощ. Портиера ми каза, че на камерата се вижда как се движи по коридора, влиза и след малко излиза. 25-годишният извършител от Кричем се преструвал на нуждаещ се от медицинска помощ и търпеливо събирал информация за неработещи камери и слабости при пропускателния режим. Мъжът е стар познайник на полицията по линия кражби. Само през последните две години срещу него има образувани над 15 заявителски материали по тази линия. А в края на миналия месец мъжът е излязъл от пловдивския затвор, след което отново се е върнал към престъпната си дейност.
В момента доктор Кирев няма достъп до информацията, която е в откраднатия му телефон, и това затруднява ежедневната му работа. Принуден е да използва стар телефонен апарат. При капичерите се губят. Още, че в един телефон, в който са контактите на всичките колеги, познати, се новият цялата информация, която имате. Освен на лекар, крадецът е посегнал и на вещи и ценности на пациенти. И за предстоящите празници, в повече от половината фирми у нас, въпреки COVID-кризата, ще има коледни бонуси. Според експресно проучване на Българската търговско-промишлена палата, около 60% от фирмите възнамеряват да дадат допълнителни стимули за служителите си. Делът им обаче спада спрямо предходната година, когато те са били над 70 на 100. На въпроса как ще определите размера на бонусите, 43% от фирмите посочват, че определят индивидуално допълнителното възнаграждение според представянето на служителя, а 39 на 100 дават еднакъв стимул за всички. Размерът на бонусите варира. Най-голям дял през тази година имат стимулите до 200 лева. Следвани от тези между 200 и 500 лева, бонуси над 1000 лева могат да очакват в около 15% от компаниите, които ще възнаградят изобщо служителите си. Прави впечатление обаче, че тези, които ще получат над 100 лева, се увеличават спрямо миналата година, когато делът е бил едва 7 на 100. В някои случаи бонусът ще е под формата на предметна награда, а за една трета от компаниите бонусите ще са по-ниски от миналата година, докато за една четвърт по-високи. И сега, още малко на тема икономика. Президентът Румен Радев призова за нов модел на финансиране на иновационната дейност в България, за да може страната ни реално да трансформира своята икономика. Той участва в онлайн церемонията, на която беше представен 16-тият годишен доклад на форума Иновации БГ и бяха наградени победителите в националния конкурс за най-иновативно предприятие на годината. Държавният глава подчерта, че България е на 37-о място в класацията на глобалния иновационен индекс 2020, значително подобрение спрямо 2012. През 2020 година креативността им и стремежа за развитие на нашите иноватори бяха двигателят на иновационна активност, довел до откриване на нови ниши и производства. Докато за едни пандемията бе оправдание и причина за застой, то в други български предприятия кризата катализира нови идеи и иновативни дейности в сектора на патентите и полезните модели, където беше отбелязан пик за последните 10 години. И тема от Стария континент. След няколко часа Европейският съюз и Великобритания ще се договорят за търговско споразумение от 1 януари. Това обяви по време на дебат в Европейския парламент главният преговарящ Мишел Бърние. И докато агонията с преговорите продължава, от двете страни на Ла-Манша задръстванията и опашките от камиони се увеличават. Европейският парламент постави краен срок до неделя за постигане на споразумение. Ако срокът не бъде спазен, евродепутатите дори няма да имат време да прочетат целият текст преди да го ратифицират. Мишел Бърния каза днес, че преговорите продължават, а риболовът и конкуренцията остават проблемните теми. Великобритания иска да запази своя суверенитет по отношение на рибарството и да контролира достъпа до свои води. Ние приемаме и уважаваме тази позиция, но ако Великобритания реши да затвори своите води за европейските рибари, Европейският съюз трябва да има право да реагира и поиска компенсации, като ограничи достъпа на британски продукти до европейския пазар и по-специално на рибни продукти. Междувременно все повече се увеличават задръстванията и опашките във френския пристанищен град Кале, откъдето започва тунела под Ла-Манша и тръгват фериботи за британския град Дувър. Сега през 2020 ние страдаме от два вируса – коронавирусът и Брекзит. През 2021 ще се възстановим, ще оздравеем, ще се научим как се работи в условията на Брекзит и ще видим дали всички предвидени мерки на пристанището действат добре. Кале е отдалечен от Дувър само на 36 км. Това е най-краткият път от континента към острова. В последните дни преди изтичането на преходния период след Брекзит, британски фирми бързат да поръчват стоки от Европейския съюз, което значително увеличи трафика на пристанището и през евротунела под Ла-Манша. У нас думата за възрастни хора с психични разстройства в монтанското село Говежда предстои да бъде затворен. В дома живеят 70 души. Той е сред специализираните институции в страната ни, в които настанените трябва да бъдат изведени в друг тип центрове за грижа. Решението за това е в отговор на изводите в доклада на Съвета на Европа.
За настанените в дома в село Говежда се грижат социални и медицински работници по 24 часа в денонощието. Имат личен лекар, психиатър и психолог. Домът разполага с линейка и отлична връзка с бърза помощ. Те не трябва да се преместват. Те са психични разстройства. Ако се преместят, те се стресират още повече. В доклада на Съвета на Европа са описани редица нарушения, сред които има отретиране над настанените. Персоналът отрича твърденията да е упражнявано насилие. Ние въобще не сме съгласни и аз твърдо заставам зад колегите си, че това не се е случвало. В доклада на Европейската комисия никъде няма посочено изречение, в което дома да бъде закрит. Притесненията на служителите и местната власт са, че срокът за извеждането на хората е твърде кратък, по-малко от 3 месеца, и че това ще се случи през зимата по време на извънредната ситуация заради коронавируса. А като го изпратят този човек на 300-400 км, аз да ви попитам как ще се осъществява контакта с близките. Нали това е целта? А къде трябва да ги преместят потребителите? Аз доколкото зная някъде в Силистренско. С затварянето на дома в село Говежда има риск от обезлюдяване на района в без това бедната община Георги Дамяново. В дома работят 47 човека. И в един момент тези хора остават на улицата. Последствията са сериозни. Хората трябва да напуснат социалното заведение до 1 март до година. Българската Коледа с дарения за детското отделение на болницата в Гълъбово. С помощта на благотворителната инициатива там вече разполагат цифрова ехографска система. До септември тази година болницата в Гълъбово е разполагала само с един ехограф, купен преди 12 години и крайно недостатъчен за нуждите на болницата. Сега благодарение на Българската Коледа има нова цифрова ехографска система от най-ново поколение, която дава възможност за изключително точно диагностициране. Този ехограф ще даде възможност да правим диагностика на всички коремни заболявания на децата, от най-малките от няколко месеца до 18 години. Самото изследване е абсолютно безвредно. Не натоварва с никакви лечения детския организъм. С новата система лекарите могат да правят по-точна и по-бърза диагностика дори на трудни за сканиране органи. При условие, че имаме тази придобивка, нещата са доста по-различни, възможностите са по-големи. Естествено, диагностиката за съответното заведение е добра. А лекарите от болницата в Гълъбово са изключително благодарни за дарението и призовават хората да подкрепят Българската Коледа. Приветствам инициативата Българска Коледа, а на тези, които даряват, едно огромно благодаря. Помогнете на хиляди тежко болни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с СМС на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. Как идеята за малка бутикова изба променя цял един регион в подножието на Родопската яка? За това ще ви разкажем утре вечер в предаването Европейци, веднага след централните новини по света и у нас. Историята за доброто вино, иновативното земеделие в село Устина и туризма, който развиват там, разказват Деница Турньова и операторът Антон Марчев. Намерих това място тук. Благодарение на едно спиране до селската чешма и усещането за чистотата на въздуха, защото търсех място, в което да правя вино, но и да отглеждам собствени лозя. Така започва тази винена история, която носи неочаквана промяна в цял един регион в подножието на Родопската яка. Идеята за малка бутикова изба в село Устина бързо се развива до изграждането на голяма производствена база, в която работа започват десетки жители от района. Мястото бързо става и притегателен център за чуждите туристи. Миналата година имахме посетители от 59 държави и това бяха над 13 000 човека. Тъй като нашата винарска изба посреща много туристи. И решихме да направим една месодайна ферма и намерихме една порода кози Бойер, която е по корени от Южна Африка. Ние произвеждаме само месо. То на протеини е изравнено с телешкото месо. Мазнините са му по-ниски от пилешкото. Няма този обичаен аромат, като на обикновените породи млечни кози. И това го прави само по себе си уникално.
За храната на животните се грижи така наречения тревомат, който целогодишно произвежда зелена трева, а за да няма и кътче необработена земя, край лозята в Остина засаждат и облепиха. Малко познатото у нас растение е изключително богато на витамин Е, витамин А и каротин. Във фермата вече планира да отглеждат и лавандула, защото иновации и традиции тук вървят ръка за ръка. Високо отличие министър-председателят Бойко Борисов връчи държавната награда Свети Паисий Хилендарски на професор Вера Найденова, доктор на науките, критик и теоретик в областта на филмовото изкуство. Отличието се връчва за изключителен принос за развитието на националната културна идентичност и духовни ценности. Професор Найденова отбеляза, че е посветила живота си на критиката и любовта към българското кино. Премиерът Борисов пък акцентира, че почетната награда получава, цитирам, личност с огромен принос. Защото знам кои хора са получавали тази награда и за мен тя винаги е била недостижима. Приемам тази награда като знак за уважение и признание на ролята на критиката в художествената култура. Българското кино се развива в момента. Страхотни и сериали, и филми, и артисти, и творци имаме, така че и за нас действително днес е хубав празник. И още изкуство. Байганио, клониран, пеещ и с нови сили се завръща на сцената. Ганюада на режисьора Бойко Илиев тази вечер прави своята премиера в нов театър НДК. Казват, че не пукна COVID. Ситуацията излизат с премиера. Не приемат света без театър. Затова правят всичко по силите си, нов театър НДК да не прекъсва срещите с зрителите. Йордан Петков, Дуню и съзвездие млади актьори ни посрещат в Ганюада. Всички актьори влизат в образа на Байганю. Битката между Алеко и Байганю се опитваме да я проведеме чрез всички актьори, които представят своя Байганю, а Алеко е един. Алеко е един. И като че ли искам това размножаване на Алеко да се случи, както се размножава Байганю. Аз много обичам пуши. Неспокойният дух на Алеко и непокорният му герой пътуват във времето. Музикалната сатира под диригентството на Евгений Господинов преминава през цяла Европа с здравите основи на българския фолклор. Навлязохме още по-дълбоко и с многогласовото пеене в нашия фолклор, който ни зарежда, който ни всъщност ни изважда много често от кризите, които попадаме. В Ганюада изваждат на преден план и уроците за оцеляване от щастливеца и неговия герой. Жизнеността, желанието за познаване на света и неизменната усмивка дори към трудностите. Брата в парламента въобще да не говори. За финал, за втора поредна година, репортерът на БНТ Татяна Йорданова, която видяхте и преди малко на живо, беше определена за журналист Надежда на деветите годишни награди Валя Крушки на журналистика за хората. Отличието този път е заради репортажа Вишисти на килограм, излъчен в рубриката ни след новините. В него Татяна показа порочната практика на вземане на изпити, като влезе в университет, в който никога не е учила и взе изпит от името на друг студент. Честита, заслужена награда. Честито. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава петъчна вечер от нас.